Преди 65 години срещнах едно момче. Заедно пораснахме, оженихме се, родихме си момченце и знаехме, че ще бъдем в старините си заедно. Някога 60 000 души викали ли са името ви? Благодаря на всички в този филм, че ме върнаха във времето на любовта, на радостта и на мечтите. А вас ви моля, обичайте това момче и не го забравяйте. Аз тези хора няма да ги предам. Горда стара планина, до ней Дунава си ней, слънце Тракия огрява, над Пирина пламене. Днеска е много специален ден. За всички, които обичат футбола, които обичат Левски, защото това е филм, който ние чакаме много дълго време. Нямаше по-популярно име и по-популярна дума в България от Гунди. Моето определение за него винаги е било социален феномен. Човек, който по такъв начин да въплъщава любовта на хората. Нито една трудност не може да надмине удоволствието от това, че се случва това тук днес. На този спектакъл му се казва световна премиера. Ами ако приемем, че ние сме за първи път продуценти на пълнометражен игрален филм, да, това е световна премиера. Екипа на филма, бих искал да кажа няколко изречения. За Димитър Димитров, режисьора, за Борис Славков, оператора, за Вики Радославова, режисьор по монтажа, за Георги Стрезов, музика, за Димитър Русев, звук, ще изпусна някой, за Васко Болянски, изпълнителен продуцент. Това са хора, които направиха така, че това няма да бъде филм, който хората да си кажат, абе, не е лош като за български. Моето усещане е, че хората ще излязат докоснати от факта, че са изгледали един прекрасен филм на световно ниво. Разбира се, никой не е идеален и това го има и във филма. Филма не създава идеалистичен образ, той показва и трудните моменти. Помниш ли си някоя конкретна история, която баща ти е разказал или те е вдъхновявал с неговия пример? Ами конкретно не, но те са много истории. В смисъл, гледал съм това, което наистина черно-бели повечето видеа, но се вижда, че той е един уникален футболист, както знаем, и уникален човек. Ти малко по-рано го нарече президента. Така му казвахме. Аспарухов се превърна в най-популярния човек в България. Той е над всички и той действително беше над всички. Това му беше на него прозвището, основното президент. Вълнението е много голямо, защото това е една легенда не само на Левски, ами на България. И шанса, че имаме такъв филм сега, за мен е изключително събитие и много се радвам и се надявам филма да има грандиозен успех и да надмине всички очаквания, най-смелите очаквания на всички. На мен най-тежката работа май се падна да направя от актьор да направя спортист, футболист или поне да изглежда като такъв. Още повече да имитира най-великият футболист на България за всички времена. За мен най-голямо предизвикателство беше да спечеля ролята. Всичко после беше изключително удоволствие, особено да се партнирам с ето този господин тук. Лично за мен предизвикателството беше да работя и да направя роля на човек, който никой не познава. Аз съм сигурен, че филмът ще бъде много хубав. Просто според мен това ще бъде един друг поглед към личността на баща ми и някак си ще го обогати, ако може да се обогати човек като него.
беше най-трудната сцена за заснемане? Най-много дубли правихте? Най-трудните сцени винаги са най-емоционалните сцени, които изискват повече актьорска игра, така че там винаги се отделя повече внимание. Хората очакват спортните сцени да изискват повече, но истината е, че филма, за да вълнува, трябва да се отдели повече време на актьорите. Така че винаги те заслужават повече дубли. Защо този филм е толкова различен от всички останали? Ами да започнем от това, че е филм за една велика личност. Важен филм за нашата нация, според мен. Това го прави различен, според мен. Аз съм спокоен за филма, защото знам какво сме направили с моя екип и с нашите прекрасни актьори. Единствено се притеснявам, че трябва да кажа няколко думи след това. Не сте ли ги написали? Не, това ще да е по-лошо. Изключително развълнувана, малко треперя, но вълнението е позитивно, така че... Имаш ли възможност да видиш филма или си остави тази емоция за тази вечер сред повече от 10 000 души? Моят огромен план беше да си я запазя, но в крайна сметка сметнах, че ще е по-добре да го гледам предварително, за да мога тук да преживея нужната емоция, без да се занимавам с странични неща. Така че сега нямам търпение да видим филма между толкова много хора и да усетим това друго вълнение. Аз съм подготвен да прекарам една чудесна вечер с всички гости на арената днес и се надявам на това, за това съм дошъл и нямам търпение всички тези хора да споделят миговете, които ни предстоят. Подготовката ми отне малко повече от 6 години, за да успеем да заснемем филма в крайна сметка през изминалата 23-та година. Запознах се с колкото мога повече информация около живота на господин Аспарухов, за да успея да го направя. Най-много ви благодаря за това, че повярвахте в българското кино. Благодаря. Покланям се пред всички вас, защото споделяме една и съща любов към Георги Аспарухов Гунди! Уважаеми приятели, на мен се пада удоволствието да ви пожелая да ви благодаря, че сте тук и да ви пожелая една прекрасна вечер с вашите семейства. До нови срещи!